Здравейте отново. Продължава борбата с пожарите в страната. Едно от най-новите огнища е на територията на Пловдивската община Брезово. Във вилната зона има и изгорели постройки, бяха евакуирани и хора. 11 пожарни екипа останаха на терен през цялата нощ. На този фон беше обявено бедствено положение отново в община Харманли. Причината е голям пожар и той е пламнал вчера. Директорът на Главна дирекция пожарна безопасност и защита на населението, главен комисар Александър Джартов, е наш събеседник по тази тема сега. Добро утро! Добро утро, здравейте! Здравейте! Кажете ни къде е най-тежка ситуацията в момента и най-важният въпрос, има ли опасност за населени места? Към настоящия момент няма опасност за населени места. Всички пожари, които възникнаха през вчерашния ден, са овладяни. Както споменахте, имахме няколко пожара на територията на Пловдивска област. Всички те са локализирани, някои от тях са и загасени. В община Харманли аналогично беше локализиран пожар на около 2000 декара площ. Така че към момента няма непосредствена опасност, както споменах. Няма усложняване на обстановката. Независимо от това, продължава дежурството и работата на определени пожари, така че да не допуснем те да се възобновят, предвид това, че след 11 часа започва да се покачва значително температурите, възниква и вятър обикновено, така че да останат локализирани, последствия да успеем да ги загасим. Представлява ли все още опасност за страната ни пожара на територията на Република Северна Македония, за който вчера говорихме в новините, че е само на 3 км от българската граница? Каква е ситуацията там? На този етап няма такава опасност. Разбира се, промяната на вятъра може да промени и тази ситуация. Към настоящия момент пожара се развива в посока север-запад, т.е. в обратно на България. Така че към настоящия момент имаме екипи от пожарната, от горското стопанство. С превантивна цел се разработват и изготвят и правят просеки, така че в случай, че има промяна на обстановката, да сме по-добре подготвени, така че да посрещнем този фронт. Вчера излезе информация за двама пострадали ваши служители пожарникари при гасенето на пожара край Вършец. Обърнал се противопожарния автомобил, с който те са се движили. Какво е тяхното състояние и защо се е стигнало до инцидента? Те са в добро общо състояние. Единият колега е с порезни рани около в областта на лакътя, другия е с три счупени ребра. Колегата, който е в по-тежко състояние, с счупените ребра в болница във Враца, към момента няма влошаване, т.е. той е в добро общо състояние. Причината за такива инциденти са тежките терени, на които се налага ние да достъпваме, и като цяло нашата професия е рискова. Така че съчетание от това, че пътя е бил предполагал и такъв инцидент, защото има големи наклони, с мисълта, че задължително трябва да достигнат до фронта на пожара, за да могат да го атакуват. Понякога се налага колегите да рискуват повече. Това е един от тези случаи. Казахте в началото на нашия разговор и успокоихме хората, че в момента пожарите в страната са локализирани и ситуацията е сравнително спокойна. Не е така обаче в съседна Гърция, особено край Атина. Кадрите, които виждаме, са потресаващи. Там вече има и първа жертва на пожарите. Има и много евакуирани хора, много изгорели къщи. Очаквате ли да има искане от гръцката страна за помощ от страна на вашите служители и готови ли сме ние да им окажем такава, ако се наложи? Само едно уточнение. Не бих казал, че можем да бъдем спокойни, защото и за днешния и за утрешния ден имаме предупреждение за високи температури. Така че сме в средата на пожароопасния сезон и в никакъв случай не трябва да бъдем спокойни. Така е, трябва да бъдем внимателни. Да овладеем всички пожари, да, не означава, че след обяда няма да има нови. И в този контекст е апелът ми отново към гражданите да не предизвикат запалване, независимо с какви цели. Защото силния вятър, високите температури, високата растителност са предпоставка за неконтролируеми пожари. По отношение на колегите от Гърция, да, те наистина имат много тежки пожари. Има отправено искане от тяхна страна чрез механизма за гражданска защита на Съюза, като изискват 8 модула, които са загасени на горски пожари с превозни средства. Ние също сме предложили 2 пожарни автомобила с 15 служители, които да ги подпомогнат. Като на този етап нашата оферта все още не е приета.
очакваме от тях обратна връзка и сме непрекъснато в контакт, така че да знаем дали може да бъдат изпратени или не. Това зависи основно от тях. А защо според вас това лято страната ни оглави класацията за най-много пожари в Европа? Споменахме миналата седмица и за изгорели повече от 38 000 хектара гори към този момент. Казахте, че все още сме в изключително горещ сезон, когато рискът е много висок. Основната причина е, че имаме много буйна растителност. Терените, на които възникнаха голяма част от пожарите, са непристъпни почти за наша техника. Налага се ние да изграждаме просеки и пътища, за да можем да атакуваме пожара. Това обикновено отнема време и един от най-така сериозните фактори, който влияе за тези тежки пожари, е силния вятър. Така е, това изключително много затруднява работата ви на терен. Прави ли се обаче достатъчно и за превенцията на пожарите? Знае се, разбира се, от вашата статистика, кои са най-пожароопасните райони в страната. Споменахте преди малко просеките. Това не е ли дейност, която може да се извършва и в по-спокойните сезони, като превенция? Ами това е част от дейностите, които се извършват през годините, включително изграждане на пътища за противопожарни цели в горите. Но специално тези по-големите пожари наистина възникнаха на места, където няма такива пътища, няма изобщо и достъп. Кажете ни за системата за известяване на населението BG Alert. Изключително големи надежди се възлагат на нея. Какви са пробойните обаче при нейната работа и какво пречи реално тя да работи ефективно навсякъде в страната? Тя работи ефективно, когато се налага, и ние го доказахме, че когато се налага, ние може да използваме. Говоря като министерство, съответно като главна дирекция. Независимо от това, е необходимо да се премине през целия процес на обучение на всички останали компетентни органи, които имат правомощия да я използват. Това са кметове, областни управители, други министерства. Така че това е един процес. Системата в техническо отношение работи. Видя се, че може да бъде задействана. Необходимо е просто малко повече време, за да може да свикнат с нея като възможен инструмент, като ресурс и съответните институции. Тогава вече тя ще започне да се използва по-ефективно. Да, обаче видяхме, че тя не работи там, където няма интернет. Как може да бъде преодолян този проблем? И тя не работи там, където няма свързано с мобилните оператори. Така че това не е проблем на системата. Трябва да се осигури по-добро покритие. Този канал на свързаност. На свързаност, точно така, когато има покритие, системата работи. Споменахте, че е необходимо обучение в населените места и на кметовете и на областните управители. В момента какъв е принципът на действие? Как кметът преценява кога се налага да бъде активирана тази система? Консултира ли го той с някой друг, за да вземе такова решение? Какъв е принципа? Ами подходът е следния. С обявяване на заповедта за бедствено положение се сформира съответно и щаб към кмета, който да го подпомага при взимането на решение. Така че той би следвал да се консултира с всички членове на щаба, какви конкретни мерки следва да бъдат предприети, включително и с цел предупреждение на населението. BG Alert не е единствения канал, който е възможно да бъде използван. Той е един от каналите. Може да се използва националната система за ранно предупреждение и оповестяване, може да се използват медиите. Въпрос на преценка е в конкретния контекст кои канали да бъдат използвани. Тоест всичко зависи от това каква е ситуацията на момента. Понякога е възможно да се окаже, че екипите, които са на място на пожарната и на полицията, те да предприемат действия, например, свързани с евакуация, и ще стане по-бързо, защото те са на терен. Те имат непосредствената визуална връзка с това какво се случва на терен. Така че много е важно да има поглед от място. Но казвате, това е решение на целия щаб, а не еднолично на кмета или на областния управител, например. Това е предложение на щаба, което кмета ли трябва да приеме или не. Той преценява. В крайна сметка отговорността е негова. Защото всяка една от тези мерки има последици. Те могат да бъдат както позитивни, така и негативни. Да, и в този смисъл споменахте по-рано обучението на отделните кметове, което ми се струва изключително важно.
Трябва ли да бъдат задължени те според вас да минат през това обучение или ще бъде въпрос на тяхна собствена инициатива и чувство за отговорност? Те носят основната отговорност, така е поне съгласно закон за защита при бедствия. Те трябва да преценят този инструмент, дали желаят да го ползват или не. Задължителното въвеждане може би няма да бъде най-удачният вариант. Същевременно тези обучения, за които споменах, те започват от следващата седмица, така че и тази част се работи в момента. Обучението на кметове, казвате, започва следващата седмица. А за сега знаем, че Старозагорския кмет изяви желание за такова обучение. Има ли и други подадени заявки? Има, да. Вече са повече от 40 заявките. Затова сме ги разделили на определени групи, за да може да стане по-пълноценно самото обучение. И поради тази причина имаме график, по който да се случи. Те са уведомени. Съответните общини и областни управители, които ще участват на тези обучения. Колко дълго ще продължи това обучение? Еднодневно е обучението на този етап, като допълнително след това ще има и период на през определен период ще има и опресняване на знанията на тези, които са преминали първоначалното обучение. То е процес. Процес е, да. Благодаря ви. Благодаря ви за включването в нашето предаване. Разбрахте, има вече подадени 40 заявления от различни общини в страната за обучение на местната власт за това как да се използва изключително важната система за известяване BG Alert. Сега останете с новините, след което ще говорим за политика.